Категоричен е Юсуф Аяфар, че той ще изпълни 11-метровия наказателен удар. Алесандро Копола отиде за да дръпне Мартин Кавдански от ситуацията. Мартин Кавдански пък е крайно настоял, че няма Юсуф Аяфар да изпълни доспата. Нерви от страна на капитана на Царско Село. В крайна сметка струва ми се, че достатъчно настоятелният Юсуф Аяфар ще е изпълнителя на 11-метровия наказателен удар. А тук пък дори Стоине Манолов, собственика на Царско Село, да влиза на терена, за да убеди вероятно Юсуф Аяфар, че няма той да е изпълнителя на дуспата. Сега пък ще се наложи на стюардите и охраната, отговорна за случващото се на арена Царско Село, да успокоява Стоине Манолов. Делегата на двубоя Иво Марков, струва ми се, също е на терена. Недоволството на Стоине Манолов пък е насочено към Юсуф Аяфар, който настояваше да изпълни дуспата. Едва ли този двубой заслужаваше такъв завършек. Червен картон пък получава човек от щаба на Михаил Иванов е това. Треньора на вратарите. Още един червен картон има за Седрик Каломбо, който започна като титуляр. Беше заменен обаче в действия, в които не е на терена, беше санкциониран Седрик Каломбо. В крайна сметка пък на места на Стоине Манолов с Юсуф Аяфар се оказа достатъчно, за да бъде разубеден Юсуф Аяфар, че няма да е той изпълнителят на дуспата. Изобщо не съм убеден дали Юсуф Аяфар остана на терена. По-скоро се насочи той към съблекалнята. И в крайна сметка Мартин Кавдански е за топката, за да изпълни 11-метровия наказателен удар, отсъден преди 5 минути, може би, за нарушение на Вирджил Пинсон срещу Рункети. Доста се забави това изпълнение, не липсваха и емоции в края на срещата. Сега Кавдански срещу Дамянов. Изпълнение на Кавдански, реакция на Дамян Дамянов, втора спасена дуспа от 21-годишния страж на Локомотив София. В добавеното време на първата част, в добавеното време на двубоя, Дамян Дамянов на два пъти успява да спаси 11-метрови наказателни удари. Първо от страна на Венцислав Христов, след това от страна на Мартин Кавдански, а пък край страничната линия, всъщност извън терена, продължават разправиите между Стоине Манолов и Юсуф Аяфар. Всичко това след пропуска от дуспата. Вероятно ще видим още много добавено време, ами не, категорично бях опроверган от Валентин Железов от 6-те добавени минути, които бяха назначени. Едва ли се изигра повече от една, максимум една и половина. Ние още веднъж виждаме спасяването на Дамян Дамянов. Два наказателни удара от младия вратар на Локомотив София. И така Царско Село и Локомотив София завършват при резултат 1-1. Фани Чирек в 26-та минута откри, а Царско Село изравни чрез Андрей Йорданов в 73-та. Какво означава този резултат? Той означава, че Царско Село